Националната инициатива за популяризиране на четенето "Чети с мен" се провежда за трети пореден път. Тя се осъществява под егидата на президента на Република България Росен Плевнелиев. Организатори в Ямбол са Регионална библиотека Георги Раковски и читалище "Зора". Кажи ми, коя е последната книга, която прочете? Хитър Петър. Какво най-много обичаш да четеш? Народни приказки. Романчета се чета. Това е да ме увличат повече. Българина чете ли достатъчно? Мисля, че не. Съдя по моите деца, по внуците ми, че само на компютрите пък книги не поглеждат. Сега чета "Дамата на бадемите". От 15-16 век развиват се действията в Париж за парфюмите, това сега в Италия. И понеже съм посещавала тези страни и ми доставя удоволствие да се спомням всичко това. Децата ни четат ли достатъчно книги? Четат. Даже и внучката ми чете. Сега чета "Пътиланско царство". Тя е много забавна и е много хубава. Основните събития в кампанията за четене ще бъдат на 11 юни от 11 до 12 часа в района на амфитеатралното пространство пред библиотеката. Предвидени са документална изложба "Пътят на книгата през вековете", безплатен аукцион "Прочети тази книга с мен" с участието на ямболски писатели и награждаване на най-активните читатели на библиотеката.